Омага, ну. Тя ще варна. Киро, спри. Омага, този тъпле. Сега го стъмвам. Ей. Давай Аз зад сега, нас. обърни се. Да, чай да макна чуто. Оф, бой по дракона. О, Не, чай малко. идвам. Ех, бата е това. Идвам. То може да те убие, внимай. Няма да убие. Че аз си фарма. Трябва ще го взема. Ама ти си добър човек и не ми го взе. Човек съм си, такъв съм си. Голема си работа. Чакай сега. О, тия идват. Нацепени батки. Че аз много кръв нямам, но нищо. О, браво бе. О, бата, сега ме бахаме. А не, Каролине! Давай, момчето ми. Чакай сега. Браво, ще спаса, давай, бягай. Няма, бягам ти. Сол, давай. Аре бе, Зак. Дева, имаш много килове, трябваш да ми. О, фак. О, сега ще ни избие. Няма. Аре, ние го избием. Аре. Че аз нямам демидж. Zero damage. Чай, трябва умре са от игнайта ми умире. Умри от игнайта ми. Дева, то стрин да ми е. Аз Имате ли бутам. мялни? Да. О! Аз бутам кулата. Миньоните ме блокват, що така? Еба си маняк. Сега, стън. Оу. Ломбо комбо. Сега ще го пусна. Сигурно идва. Бегай. Споко бе. Аз как си регеннах кръвта бе. Омага. Глей вата. Няма муд бе. Оф, аз мислех, че е муд. Можех да ги убия и тримата. Ма нямах флаш. Сигурно. И аз от видя как го убивах на 2 хита. Опа, тя леко настрахме. Видя ли го? Да, браво. И тя утна. Не, аз какво правя? Гари. Ult. О, ей го да плей. Човек, ние тук ги насрахме леко. Не! Триндата! Бата то ни насрава, човек. Квадър кил. What the fuck? Сега умира. Какво? What the fuck? То ние тримата бяхме на един хит. Да, ама. То май дебне да ни ебне. Аз ще го ебна едно в едно, много яко. Аз вече имам много фарм в отбора. В играта съм на четвърто място. Ти нещо с мене ли бе? Под камайна. Аре, сега ми скачи на Аллах Акбари. Искаш ли върна? Стой са. Са, етвам 110 секунди. 3 секунди от. 3 секунди от. 8, 7, 6, 5, 4, 3, майк, 2, 1. Аллах Акбар. А? Браво бе.
Това го качваме. Много ясно. Еба тяката игра. Мгм.